Спасов ден е народното название на християнския празник Възнесение Господне. Чества се 40 дни след Великден и е винаги в последния Велики четвъртък. Десетки миряни присъстваха на празничната света литургия по повод Възнесение Господне в храма Свето Успение Богородично в Кюстендил. На този ден началото и краят на службата са същите, като и на самия ден на празника Пасха. Пеят се радостни стихири. Да възкръсне Бог и да се разпръснат враговете му. Тоя ден Господ е сътворил, да се зарадваме и да се развеселим в Него. Според Новия Завет, 40 дни след Възкресението си, Христос останал на земята да проповядва своето учение и да беседва с апостолите си. На Спасов ден се въздигнал в небесата. Спасов ден е свързан и с култа към мъртвите. Според поверието на този ден се прибират душите на всички покойници, които са на свобода от Велики четвъртък. Според българските народни вярвания, на 40-тия ден от Великден идват и самодиви. Те берат и се кичат с цъфналия в нощта срещу Спасов ден Росен. С него могат да се лекуват болните. Според народните вярвания, само в нощта срещу Спасов ден може да се излекува безплодие. Те гласят, че ако на Спасов ден вали дъжд, годината ще е богата, а реколтата обилна. Имен ден днес имат Спас, Пасена, Спасимир, Спасимира, Спасияна и Спаска.